И здравейте, хора! Сега ще снимаме на Snowball Guys. Здравейте, днес ще снимаме на Snowball Guys, да го Чуйте, аз Мишка. Как се казваше? Майка на бие дете казва, че има любовник. Окада. Окада. Хора, кой скит да си сложим? Добре, ще сложим тази мумия. Дори с чата. Ти нямаш чата. Имам. Имам. Така като имаш Елена. А? Като имаш Елена. Въпреки, че единия ме не боли, който се удари в тея. И оня дет се удари в оня дет! Чукмана се! Хората, които гледат Action Speed, да знаете, че той е болен. Не стигне та камера, бе. Искаш да ти гледат камерата ли? Да, но не дава. Може. Ето ще я служа. Нашите купни как се други сега без камера? Да. Това ли е за камера? Да. За да можете да те гледат. Тикал си го на... А не, това е за снимка. Ето най-долното е за камера. Да може да се виждат хората. Трябва да се обърне камерата. Връщане на камера. Как да го пукна? Пак връщане на камера. Би трябва да се покаже. Това се на камерата. Някои хора са толкова напред. Аз съм почти на любимото си ниво. Аз не слагам камерата. Икса. Гошко, Гошко. Пикнёшко. Здравейте, здравейте. И растенията не... Я го не може да направи само скопчетата. Здравейте, здравейте. Здравейте, здравейте. Легията не растат нагоре, а те растат нагоре. Надолу. Окада. Я го не пак тази мечта. Здравейте, здравейте. Цветята не растат нагоре. Другата. Здравейте, здравейте. Майка, бие син.
тук малко ми се бъгна. А това защо? Хора, печеля 15. Добре,